най-малки зрители, с Катя Антонова, чийто текст се падна на матурата по български език и литература на четвъртокласниците тази година, разговаря Йоана Бончева. Слушаме и гледаме сега. Графиня ревност и принц доверие. Така звучат чувствата, причупени през погледа на децата. А също и задача номер 11 от матурата. Автор на този текст е Катя Антонова, която споделя откъде черпи вдъхновение за детските си книги. Винаги пиша за неща, които са ми близки, за неща, които познавам. Героите, независимо дали са феи, говорещи котараци или, или каквито и да са там причудливи същества, всъщност с характерите им са съставени от характерите на хора, които познавам, с които съм общувала. Нейните книги се оказват познати на стотици деца, което им помага да се справят по-бързо с задачата. Много от децата са знаели текста на Изус, което им е помогнало доста по-бързо да се ориентират. Още повече, че четейки такъв текст, свързан с емоциите, предполага, че е имало дискусия вкъщи по тази тема. Така че те не просто го познават като текст и като един набор от думи, но те са влязли вече в темата. И всичко това е направило изпитане много по-лесен за тях. Тя е от авторите, които лесно намират вдъхновение за своите творби. Вдъхновението буквално живее около нея и я въвлича в своя свят. Когато бяха по-малки, вкъщи беше истински празник в момента, в който е готова поредната глава. Даже една от книгите е посветена на малката ми дъщеря Маргарита, тъй като тя просто не ме оставяше на мира, не ме оставяше да не пиша. И благодарение на нея аз завърших тази книга толкова бързо. Катя Антонова има 4 деца. Вместо да се бият, по-малките от тях Маргарита, Ангел и Коста си четат един на друг. Чудили ли сте се къде живеят феите? В горите, в чашките на валетата, сред звездите? Да, някои наистина живеят на тези места. Ако са късметли, кой иска да продължи? Къде си? Чакайте, къде си? До шкаф. На една симпатична баба, на едно тъмнокосо 9 годишно момче, на име Филип. За разлика от своите деца, Катя чете литература за всякаква възрастова група, за да бъде още по-добър автор. Аз съм много сложен читател, защото това, което винаги ме интересува, винаги ме впечатлява, е психологията на героите, взаимоотношенията, които се изграждат. Нямам нужда от фантастични истории. Не казвам, че би ги пренебрегнала, но не е задължително. За да мотивира децата си, тя подхожда към тях с личния си пример. Хубаво е на децата да се чете, преди те да се научат да четат самостоятелно. Съветвам родителите да четат на децата си, да не говорим, че това за мен е едно от най-качественото време, прекарано с детето. Бих посъветвала да се успокоят на тема какво точно чете детето ми, защото това също е нещо, което знам, че тревожи родителите, ама то чете само глупости, ама то чете неща, които смятам, че няма нищо полезно в тях. Напротив, хубаво е, толкова е хубаво, че четат каквото и да е. Нека да си го изчетат. Смятам, че това е пътя, по който да стигнем и до тези наистина стойностни книги, за които мечтаем да бъдат прочетени от децата ни. А дали текстовете на Катя Антонова ще влязат в задължителната литература, предстои да разберем.